Здравейте, хора! Време е да ви знам една тайна, която мисля да направя за моята сватба. Както знаете, снимаме къщата, след това имаме да снимаме още едно предаване, Зона X. И аз няма да имам абсолютно никакво време да отида на почивка, да хвана малко тенче, за да изглеждам готино с бялата рокля. Естествено, отделно на това, заради проблемното ми лице, изобщо нямам право да ходя на солариум. Отделно се притеснявам и за бенките. Затова намерих много яко решение. Продуктите на биобаза. Не съм ги пробвала до сега, затова искам заедно да ги изпробваме. Изглеждат ми супер готино, защото си имаме спрейче за тяло, което реално мисля, че може да се използва и на лицето, но за лицето имаме нещо по-специално. Това са едни капчици, които си ги нанасяте върху вашето кремче, което си използвате за лице. Ще видим каква е разликата. Направила съм си снимки сега и ще си направя снимки след няколко дни, когато съм си нанесла достатъчно продукт, за да видим пълната разлика. Мисля, че ще е много яко. Гледах супер много видеа, така че мисля да ги изпробваме. Първо ще започнем с спрейчето. Супер много се кефа, защото самия спрей не е гъст и много лесно се разнася. Също така няма проблем да се нанася и с голи ръце, което за мен е супер, защото много ми харесват пръстите ми също да бъдат черни, за да лака да ми изглежда по-яко. Естествено, ако не го знаете това, така е. Ще нанесем по ръцете. Мисля тук на деколтето да си сложа и на корема. За жалост, тук където сме много студено и няма да мога и краката да си направя сега. След което ще си нанеса и на лицето. За лицето ми е най-интересно. Както знаете, слагам по 1 милион неща върху това лице, всякакви кремчета и така нататък. И тен на това лице просто не остава. Не, че има къде да го хвана, но все пак лицето ми в сравнение с тялото е супер бяло, така че ще ми е много интересно дали ще имам загар на лицето. Това ще го разберем заедно. В края на видеото реално ще видите резултата. Освен всичко ще ухая добре. Нека да си признаем, че няма по-яко от тенче на коремчето. Хора, тялото е намазано. Нямам търпение да видя някакъв топ резултат. Също знам, че вечерно време, понеже сега сме някъде по обяд, вечерта мога да се изкъпя и даже още по-хубаво ще запечатаме тенчето. Сега е време да използваме и капките за лице. Доколкото знам, трябва да се капнат около, да речем, 5 капчици в количеството, което ще използваме за лицето. Сега си взимам кремчето. Така, както виждате, вече сме сложили достатъчно количество крем за лице. И сега ще сложим 5 капчици с пипетката. Вече имаме магическото мазило, което ще ни направи красиви и егзотични. Така. Време е да се наклепаме, може би малко прекалих с количеството. Сега е време хубаво да го размажем. Общо взето, идеята на тези продукти е да изглежда, че сме били на Малдивите поне един месец. А ние всъщност сме на работа. И така, намазали сме се с капчиците, намазали сме се и с спрейчето. И сега е време да видим резултата. Връщам се след няколко дни. Хора, връщам се 24 часа по-късно. Не мога да повярвам, че толкова бързо имам резултат. Не знам дали забелязвате. Особено в лицето. Брутален загар. Много съм очарована, не очаквах да имам чак такъв ефект. Много ми харесва, че е по-скоро шоколадово, отколкото жълтеникаво. Самия оттенък страшно много ми харесва. В момента ще ви оставя снимките, за да видите точно разликата каква е. Надявам се да се вижда достатъчно добре. Наживо, още с нощи забелязах колко много ми се е променил цвета. На лицето забелязах даже след 1 час, но реших да изчакам, за да видим пълен резултат след 24 часа. Хора, продуктите на биобаза. Имаме си спрейчето, капките. Така че напишете в коментарите дали сте ги използвали или смятате да ги използвате. Линкче отдолу в описанието.